Спа се загуба с 2 на 1. Със сигурност са разочаровани от този матч. Какво не достигна да спечелим поне днес първа победа? Да, мисля, че всички като българи трябва да сме разочаровани от този матч, защото знаехме, че можем да победиме отбора на Черногора. Имахме шансовете, имахме положенията, които трябваше да реализираме, но за жалост не успяхме. И как да ви кажа, може би понякога трябва и късмет. Те имаха шанса и късмета да отбележат така накрая, който да не пречупи. Попитахме и колегите преди теб, не били ли надхитри съперника? И щом са победили, може би да, надхитрили са. А можем да кажем, че допуснахте грешка, по-скоро ва банк да победите и тогава получихме и попадението в края на матча. Ами ние твърде много всички желахме тази победа, всички се борихме до последно. Видяхте, че всеки даде максимум от себе си, тръгнахме, хвърляхме се да победиме. Ние искахме да победиме. Но за жалост допуснахме накрая един нелеп гол, който... Добре, това ли според теб в цялата кампания най-добрия матч на отбора? Не знам, трябва да... Треньорите това да кажат, кой е бил най-добрият матч за нас, но борихме се, искахме да победиме. Мисля, че от начало тръгнахме припряни, така действахме под тяхна тактика, те виждате, само изритваха топката, ние искахме да играем футбол, малко и терена ни позволяваше, но второто по време излезахме така с самочувствие, почнахме да си подаваме топката, стигнахме до доста положения, успяхме да изравниме, но за жалост не можахме да отбележим втори гол, който да така ни подпечата успеха.